Здравейте хора, днес ще снимам видео, което ще показвам какво съм рисувал. Взел съм малко от Родъм Рикс. Благодаря на този човек, който се справя много добре. Той се труди усилено. И принципно, хора, искам да ви питам как се може да се остави линк долу в описанието, аз не мога да разбера. Не разбирам толкова много от YouTube, де. И добре, нека да започваме. Това е първа част, това е втора част. Виждате, нали? А това е първа част. Така, започваме. Така, тук един... Това е лилаво, който се преструва на жълто и убива розово. А това е главния зелено. Тъмно зелено. Dead body. Той каза, че е жълто, защото го е видял. Той каза, не! Всички вотват за жълто. Хвърлят го. Някои хора се притесняват, защото те са приятели. Ejected. Yellow was not imposter. Това е малкото беби. Малко. То не е малко, ами е много грозно. Това са импостерите. Ето жълто, умрял е, той вече е дух. А там е... Хора! Да, скрите, седих се. Така, трима импостери го заобикалят. Този затваря вратата, а този през вента. А това е алфата. Има двама лилави. А това там се прави таска. Мисля, че беше лайм. Те го завграждат. Това е алфата, той тръгва да го убива. И време по-късно... Хора, извинете, че спирах видеото, без да искам го цъкна. По-късно, later. И вижте какво е станало да сега е дух. Тримата импостери се тръгва. Ето вижда, гледа на камерите. Къде са те? И как се вървят. Това много се притеснява, защото вървят много с. И гледа, той отива в медбей. И забеляза, че е много ранен. Report dead body. Казва, че е алфата лилаво. Другите импостери се притесняват. Тъй. Вот всичките от това. И тримата импостери се захващат. Убиват ги. Сега това към червено. И малкото. Другите му се смеят. И айде. Пиу! Алфата остава сам. Видите го. Това е червено. Това е малкото жълто. Това е лилаво. Много е с. Така както да продължим. Това е алфата. За все малко се притеснява. Малкия просто не му интересува. Обаче алфата вече не се притеснява. И започва да вади брат отзад пипалата. И езика отпред. А малкото започва да стреля с пистолет. Пиу! Алфата лилавия хваща малкото жълто импостера, а червено взима ножа и го насочва, за да го заплаши. Ето двамата. Алфата закачва червено на... Не знам как се казва. А малкото жълто се опитва. И после той го заплашва. Пиу! Правилно, пиу! До него, за да го стресне малко. И малкото жълто си изплезва езика напред и го освобождава. Това се чуди какво става. И ето.
Червено стреля по пипалото, за да освободи малкото. И стреля също така и побижте кое. Та вече час съм я взел доста. Та-да! Дойде бе. Той започва да се превръща в... След малко ще научите. Той започва да вижда духове. И ето. Вижте свисата. Вижда, че тръгват другите. Червено ударя алфата, ли лавят. Той пада на земята. Гледа го цели. И заминават от дъсклет към... О, хора, как се казваше той? Ще се сетите, пишете долу в коментарите. Чакайте. Не, наистина беше ми познато, ама как се казваше? Преди колко много играех. Ама с брат направо ги знаех картите наизуст. Ама сега... Това е слънце, това е земята, това е дъсклет, това е... Една друга карта. Те слизат. Така лавата, поне аз така си спомням. Това е лидера, това са другите хора. И тук има яки боси. До някъде. И има рана червено, защото импостъра го беше хванал. Той е импостър, няма нищо. Това е лидера. Малко се едно има дупе, ама нищо. Игнорирайте това. Това са малките деца. Той каза, че импостерът е убил всички. Обаче той лидерът много се изплаши за тия линейки и вика да ги последва. И тия дамата се обвиняват, че са много с... Всъщност да, са и двамата. Докторът казва, че трябва да отиде в той медицинското и че трябва да сложи лепенка на крака му, че е наранен. Слага. И тя горните неща ги игнорира. Те бяха допълнителни, не съм ги рисувал аз. Той така си пипа зъбите, он е импостър идва. Тук е лавата. И той като червено вижда как се казваше, другия импостър. И той също се чуди, защото той зарял пистолета, другия нож. Другите виждат, че той е импостър. Той вика, не, тъй по-добре. Той казва, че е червен импостър, но те казват не. И двамата импостъри. Всички гласуват за него. Но неговия приятел трябва да го бута. Той се моли много. Бута го. Обаче малкото жълто такова палата му долу. И нали взима му той камъчето. После червено пада в лавата. След това Сан импостър. И това неговия приятел е малко тъжен наистина. А това е импостъра, но това са от другите. И тъй като малкото жълто съживява червено, той не сдобряват се и те репортват, че виждат пак червено. Другия импостър защитава червено, обаче другите казват, че той трябва да отиде в лавата. Те каза, нали, стоп, така. Те блъскат другия импостър, а червено го удря тук по стъклото. После това много се ядосва, всички са такова,
Бият се. И малкия и големия. И други от земята идват да ги вземат. Поне аз така май си спомням. И той червено пипа другия импостър и после го убива. Той го игнорирайте! Не трябва да е така. Пътата са на хабарата. Това беше среден пръст. И ето, готово. Той вика, че той е импостър, обаче той вика, не е по-добре да се качи, че да ни защитава. Запомнете тия думи, моля ви се. Той си слага шапка, той се чуди, той я пита къде отиват. Той вика в мира HQ. А той гледа така тъмно. Това е мира HQ. Една от най-известните карти. И вижте, тук има много такива убити хора. Слизат тук. Задраскано тук. И вижте в дупката. Та има някакъв стол и мъртво тяло. Ето го малка, големия импостър с този демек мини жълто. Големия импостър отваря други. Гледа някой друг. И червен. И един друг. Не червен, обърка се. Май светло-зелено. Вика на това здравей. Ела да ни помогнеш. После ето импостър станал. И това светло жълто, аз пък жълто, зелено зело се притеснява. Той идва. И това, нали, не че иска да го убие, ами че вади ножа и иска и такова, ако че той ги пази. И това се ядосва много, нали, червения, той е добър импостър, той е лошия, отмира HQ. Той се ядосва, той той вдига такова пистолета. Той казва, че е червения. И после много сваля ръце долу и той му говори, докато му говори, айде. Удрят го, той пада на земята, после го водят към затвора, където други импостъри са там. На земята. Тук са го затворили. Той... Чакайте. 21 е в затвора. Той принципно завинаги ще остане там. Той... другите импостъри си говорят, а той там... спи, извините. И то много се започва да се нерви, защото нищо не е направил. И там той си хапва. Не хапва, ами стои. 4 години по-късно. Той прави така. Бип-бип. Искам да се обърнеш за малко. Той така прави. После го бини. После му щупва стъклото и взима сърцето му. Другите импостъри са много оплашени от тоя. Вижте го. Съвсем грозно е. Знам, хора, най-по-тъпо от това нещо няма. Така. Той убива абсолютно всички. Това се изплезва езика, вика уау, защото той убива всички. Взима един малък импостър, който е много дразнещ. Той взима ключовете и отключва вратата. Другия импостър е до него. О, хора, че ми падна тетрадката. Така е тук. Той се смее. Другите викат ей! Той е така с шапка. И така. Отива, качва се на такова, на самолета. Аз пък нещо като ракета и самолета едно и също. Затваря вратата, той заключва почти завинаги, само докато той не отвори. Качва се, излита от земята и отива в пак тая земя със лава. Всичко е трудно. Той мята на другите. Другите се страхуват.
той каза, че е убил всички лоши, защото е бил, нали, много измъчван. Той репортва един от тях. Всичко каза, че е той. Той много се ядосва, обаче един друг такова ножа в гърба, обаче не успява. Той го взима с палото, защото той усеща всичко. После той си сплезва езика и иска да ги убие. Обаче той малкото взима, нали, иска да го нарани и става бум! Той много се ядосва и той вика get him на всички импостери, които той е помогнал. Хиляди срещу малко. Да, хора, знам, грозно е. Тапарско е даже. Той убива всички, освен един, който му го дават. Той много се гледа да се притеснява. Той натиска бутони по-късно. Всички бум! Само ти двамата. И тези тук, нали, стискат си ръцете, обаче импостъра, нали, знаете, той е много лош. След това го убива. И victory! The end. Wait for part 2. Хора, искам да ви кажа, че този епизод ми беше много труден. И искам да ви благодаря за всичко, което сте направили за мен. Дайте по един лайк на това видео, абонирайте за канала и чукайте камбанката. Нямам преди това, чукай. Така, чао хора, до други срещи. Чао.